Фирма ДЕ, някои думи ще кажем първо като интродукция, съществува 20 години в България. Изцяло българска фирма е търговия и дистрибуция на авточасти, внос от производители за първоначално вграждане. Това е основната част на бизнеса ни. От 1997 година развиваме и автосервизна дейност. Тогава е построен първият ни автосервиз в София. И до днес тази част също се развива изключително успешно. Работим с всички марки автомобили, които присъстват на българския пазар. Клиенти са ни хора, притежаващи коли извън заводската им гаранция. Основно се занимаваме с генерални ремонти, смяна на консумативи, всичко, което е извън застрахователните полиците, които се покриват от застрахователните полици или удари, както ги наричаме ние на разговорен език. Това е общо взето. Хората, които работят с нас, обикновено са много енергични, обичат да работят с клиенти, тъй като обслужваме огромен брой най-разнообразни хора. При нас влизат и корпоративни клиенти, и хора с няколко автомобила, а и най-обикновени граждани, притежаващи и по-стари автомобили. Франчайза в България за първи път ние го предлагаме за автосервизи. Това е една възможност за хора, които са достигнали някакво ниво в тази сфера или пък искат да инвестират и да стартират такъв бизнес, който е печеливш, да предложим една готова база, която да купят от нас като ноу-хау за развитие на този тип бизнес. Като верига сме добре позиционирани, имаме 10 сервиза в страната. Целите са ни да изградим по-голяма база и да може да предложим на нашите партньори един качествен франчайзингов продукт. Съответно и двете страни да имат ползи и да сме си от помощ при да се вдигне качеството на услугите, за да може да има една по-висока удовлетвореност в клиентите от сервизните услуги. Най-вече енергични хора с идея да се развиват, и вече в зависимост кой с какъв финансов ресурс и с каква база разполага, но най-вече енергични хора с идеи, които искат да се развиват и да постигат някаква история в бранша. Може и да не са се занимавали въобще с това. Въпросът е да имат предприемачески дух най-вече и желание за печалба. Мисля, че ще участваме със сигурност на следващото такова изложение, ако бъде организирано от вас особено. Не само защото до момента нещата вървят добре, защото това е един от начините, по който да се популяризира въобще правенето на бизнес по този начин в България. Хубавото според нас е, че тук идват не само хора, представители на фирми и имащи фирми, а и дори обикновени хора, разполагащи с някакъв капитал или с някаква идея за правене на бизнес, да се ориентират какво точно биха могли да направят и да закупят някаква готова формула, вместо да се опитват да правят нещата от самото начало, което по принцип е позитивно като цяло за страната според нас.